Здравейте, аз се казвам Даниела от България съм. Разбрах за процедурата на iStar LASIK от колежка на сестра ми в университета. Препоръчаха ми я най-вече, защото има доживотна гаранция и е една от най-известните в света. И реших да дойда тук да си направя операцията. Много съм доволна. Операцията мина добре. Има леки болки след операцията, но всичко е наред. Вече изхвърлихме очилата и след първия ден след операцията вече виждам всичко добре.